И здравейте хора, в днескашното видео това е първият епизод на GTA 5 Diamond Casino Heist. В това видео с моят приятел Велисов 30 долна 37 ще долу в описанието, ще му напиша TikTok, ако искате да го последвате, разбира се. Да, в това видео ще направя или 2 или 3 епизода за самата мисия, наслаждайте се на геймплея, просто да. И може да се абонирате, да се включите камбанката, за да ме следите всеки ден, ако снимам, да. Така, не го слушайте, моя приятел, така. Не, бам се, бе. Каквото искате правите. Просто гледайте за забава, брат. В смисъл... Просто гледайте така за... Мазна! Просто гледайте за забава. Искам просто да гледате, брат. Просто гледайте как ще го габра, хора. Мен не ми пука... Елата габра, бе, къде си, бе? Огаза съм ти. Къде си, бе? Аре, идвай, бе, каната вътре. Аре, бе. Пак паднах. Сука. Ми щупи се това, бе. Аре, сука, идвай. Идвам, супа. Къде ми си тъж, ако... Ей, нега, аз още не съм влезнал, бе. Майка ти да. Добре, идвай, аз съм вече... Майка ти да. Аз ще... Помжи влез. Уей! Тук в този канал много рядко ще снимам на GTA, на Аспа на GTA, на Fortnite, защото като се взема по-хубав комп, ще снимам и на Fort. Ама не толкова, защото GTA ми е любимата игра. И обичам да отивам... Добре, аз малко ще лефна. И обичам да отивам в магазина за обувки там, в кавички. Магазина за обувки, what the fuck? Да, ама в кавички магазина за обувки. Що лефна, е? Защото трябваше да се спре ютуба. Тя пусна един бърз лайв, да пусна да тръгне. Колко бърз лайв? 2 минути? Не, 2 часа. Чакай, типа 2 часа. Ти за кой се взема? За Майк Тайсън ли, ма? Влезни в моята сесия, защото... Влезеш в моята сесия, бе. Една секунда, чакай. Или няма. Си киша. Като си взема веб камерка, ще ми гледат грозното лице. Аз изглеждам като... Така, не... Аз имам веб камерка. Аз мясам на путка, нищо. Путин. Аз съм Владко Негарчов. Аз съм Владко Негаров. Аре, аз съм в сесия, бе. Мандуй. Чакай, бе, Аре, бе, Магасарко, идвай, бе, Магасарко. Идвам, calm down. По-спокойно е. Аз съм спокоен. По-спокойно е. Ще чешах да... Мустафа... командираш към някакъв аутист. Аутизмус, Максимус, по-спокойно. Какви маски да избера за хайста, бе? Аз имам маски. Хоки. Това са? Иго е плоки. Плоки. Не съм избрал. Ти плоки ли си? Не, аз съм гъс. Ти си гъс? What the fuck? Моля? Не дей. Брат, скина, оценете ли скина от 1 до 10? Според мен е доста готин. Какъв скина е? Това е герой, бе. И толкова ли забил, бе. Баба го изабиля глава. Не, бе, Аре, бе, супа, така де. Стига ми вика на ушите, бе. Аре, бе, не финал сесията, бе. Аре, човек не да прави мисия. Такова. Тихо, че Филипс ще дойде, бе, в Джицо. Аре, аз си очаквам Филипс, брат, с... Браво, бе, Филипс. Асалт, според
Според мен София има много як гият. Are you big black monkey? Yes, you is big black monkey. Не знам, брат, Как ти бям следите, ман? София има яко дупе. Аре, влиза... What the fuck? What the fuck? You are okay, nigga. Сука, оле, сука. Аре, аз взех хеликоптер с оръжие, а сега ще се разбия в тебе, къде си. Аре, бе, взех хеликоптер с минигънове. И ще сега взема опресора МК2, ама аз им 200 хиляди, да струва 2 милиона. А, той струва с милиона. Как 8? Аз съм 200 хиляди, то опресора струва, то е опресор МК2 струва 8 милиона. Да се направи, Аз имам 28. Влезна ли, бе, Куки? Аре, бе, Куки, влезна ли, бе? А, вътре съм. Вайтахте към музика. Байуй, по-спокойно, байуй. И са... Дай! Идвам за живот, чакай. Перфект, майко, аз се разбих в... Перфект ленти се разбих в билборда. Да, сега идвам с такова. Не се съвлечай, ли? Чай колко пари им сейфа? Господин... Не знам, господин Араби не идва, спокойно. Господин... О, еми ги е моторни игрите. Ей, да ги бях купил, еми ги моторни игрите. Браво, айде. Аз пък дори не знам как се Ако не нарича. почваме ние с тебе това мисията... Е, сега Айде, пускаме дай. една мисия, пускаме се! Чакай, calm down, nigga, Чакай, calm бе, down. мъжите, Calm down, you фраснем good black тази monkey. врата и после ще главата му я няма. На моят герой. Ти О, сега какво его правиш? е Ти снимаш камиона! клип, ти снимаш клип ли, бе? Да. Добре. Аре, днеска лите. А, днеска да лите. Нойсе Днеска гир. литна. Какво да избера? Нойсе, нали на тия ченгетата или Firefighter? Такова. Пожарникар, кое да избера? Пожарникарите, май, по-добре. Не, бе, какво да ни е скръшното облекло, не полицай... И не, защото полицаите... Полицай. Искам да съм ченгел. Са на Нойсето. Къде си, бе? Сега взема Мангал, хеликоптер. идвам към тебе, чакай, ма. Чакай да дойда, бе. Ей, хеликоптера не ми е тук, ама взема на този. Айде, мъкай се, Чакай, ма, чакай, сега да дойда. Не, той защо ме прибие, ще отпадна под мотора. Падай, бе, майка. Чече малко така. Чакай да дойда. Аз много назад да го вдигна. Как се подъра? Това прави! Идваме една секунда. Къде Една са? секунда, идвам. Къде? Къде са мотора? Чакай, Как ще са, ради? чакай да дойда, бе. Ако можеш... Жигули, чакай, бе. Аре, ама... Айде да си махнеш марка. Аз нямам марка. Много добре караш, брат, много добре караш, брат. О! А защо? О, то си пресор МК2. Ама майка ти да е. Не мога. О, взимай някаква кола и Те отиде, бе, вот така. взимай просто някаква кола. Аре, давай, просто взимай някаква кола. О, трябва да отидем до Някакво добре, полицейското. сега да ме. Няма да взимаш колата, бе. Те ми се сон. Отидем до... то ние трябва да отидем пред полицейското Ева, управление. Чакай малко. Чакай да дойда с жигулите. Чакай малко да дойда с жигулите, бе. Аре, аз съм на полицията, вече. Виж ми ентър полис, Нали идвам? Влизам, айде. Влизам в полицейско. О, аре, чакам да че ще стане нещо лошо. Гледам с фатарата. Ти си отвата. Знам, чакай, бе. Влизам, find Аз the съм взел noise. моето кола. О, сега трябва... Чакай, да не търсим- дай влиза. Не, бе, сега трябва да търсим на тия... Чакай, бе, нови- чакай арабите да влезе, бе. Ко? Що ми да... Браво! Що?
трябва ли? Гули, да, гули. Яре, бе, не мога оцеля, бе! Намерих облеклата. Намерих я. Мама, че да как ми върши. Са тук някой ще влезе с това. Да, облекло, добре. Нема съм on your knees. Че, ай! Отрепа. Па му отрепна. Не ми кажа, че па му отрепна. Влизай в полицейското, ай! Трябва да... Как? Ай да влезе в това минути. Чим как полицейското? Тема насраха стая. Тема насраха. Ти на мен ли говориш с полицейското на тролеве? Стой! Аз използвам, не стига, че използвам полицейска темка, ми тук 2 милиона полицая. Тук няма оправя. Как ме убива? Не, някак друг. Ме убива. What the fuck? Защо това ме убива, е? Аре, то днес да ме убия да ми помогнеш чингетата. Да ме убива! Ай, Няма да. ай, не са, тук пише само ме убива. Айде, ти убия. Пак не успя да уча даже да плача. Трябва да отида да взема обликата. Иначе няма нужда. Аз не мога. Аз сръщам. Влизам на пуш. Влизам на пуш. Как да ме дразни ти? Кой да има? Влизам на пуш. Влизам. What? Ай! Падай имаш! Дева. Ай, той стреле ме убива. Като хеликоптер така бързо прилетял. Ви говори, аз не трябва. Не знам кой е бързо прилетял, аз не мога да се спомня. Защо няма патрони в минигана? Найс, гърни. И аз нямам патрони в минигана. Гърни, влизай в полицията. Влизай в полицията. Дева, после след тук до мен. Така, ти няма Деле, тук става страшно. Чул съм в полицията, бързо влизай. Ела си намериш и ти твоето. Къде ви е това? Те са 2 милиона човека тук. Защо Те пия трябва да ракия се по пак да се време на пращат файт? Айде, идвай тук в полицията. Нали се случило вътре, аз съм вътре. Аре, върви се търси, ела тук. Не, Къде е това, къде е това? Не, тук ела, тук трябва. Тук ли е? Намери ли го? Чакай малко да дойде. Влез в локър рума. Чакай, идвам. Локър рума, айде се. Чакай, нали трябва да влезе вътре. Али, кое сега, кое трябва да е? Не трябва една зелена Лежи, чанта. кое трябва да е? Трябва едно зелено. Къде е зелена? Аз нямам никъде зелена. Една зелена чантичка, на нея пише. Аз нямам никъде. Уау, чакай, тук става тежко. Няма тъй къвър, аз гледа, ръшкам тук, не тежи къвър. Тъй къвър, да бе, тъй къвър. Давай, тъй къвър, ама те отвънка са всички полицаи. Мен тук ще има ги губи. Те отвънка са всичките, бе. Аз пак не мога да... Те отвънка са всички, че... Не знам къде... Да, моята чантичка. И пак умре. Ама къде? Аз нямам зелено гъла, маняк. Всички ме бият мене, бе! Това аз ги бил вътре и вижда вътре. Всичките полицаи. А ти зеното? И аз съм вътре. Да, всеки едно, да. ти взе моето, да. Не знам на кой се аз взех това. Ти взе моето облекло, Аре, чиста ти ги излиза, чиста ги. Ама ти трябва да влезеш вътре. Чиста ги, бе, давай и излизай. Уж са права. Аре, малко са, давай. И аз къде да учи да взема? Трябва да ги взеш при аркеда. При моите казините трябва да взеш. Аз пак умрех. Деба, пак умрех. Че намера къде е това облекло? Пак умрех, няма да стане, не. Ти си по... Аз не можа да си такова хилно. Който е отвънка. Да.
Моето другото не знам. Ама не, то е едно за двамата, бе. Ние сме много тъпи, бе. То е само едно за двамата. Как пише? По-пъстър. Мой се... Ние вземаме трябва да се... Тук нещо има ли? Да, бе. Как е едно за двамата? Не, бе, то е едно за двамата. И ти като го вземеш, що пише? То е само едно за двамата. Взели го, бе. Не съм. Ай, взе го, айде, давай. Давай, че ме заред 200 човека. Лос да копс, как да ги... Намерих ги другото, тапак. Трябва да го полицията, как трябва да ги изгубя тия, бе? Намерих ги двамата. Ама не, бе, ти просто трябва да отидеш. Я знам. Аз пак ще умра. Те са две, бе, не едно. Те са две, не Да, едно. знам. Стига, че ме гонят отзад. Ха-ха, да, ще изгубя полицията. Ай, ме гонят от всякъде. Ще губим полицията, нали? Ще Да, и аз ще изгуба. И аз така, нали? Днес ще изгубим много добре. Умре. Има зривиха. Само ще да си го вземеш. Брат, тук са 20 милиона човека, как трябва да стане това? Даже Айде, аз съм тебе. Пия ракия, не знам какво правя. Защо ти помогна? Ау, кака ми какво ще ми помогнете? Пак ме нокаутираха. ми губа? О, крап. Е, учи това. Това няма да завърши. О, добре. Ех ти, добре. Мамо, ай гърмете. Ай гърмите. Аз ги изгубвам, Ай, тук някъде си. Yes, кола! Ама Какво ти ги не! изгубваш? Аз не мога да ги изгуба. Ами то на мене ми бибивкат звездичките. И аз не мога. На мене звездичките ми бибивкат. Бибиткат ли ви? Да ти мигат ми бибиткат. Какво да пратя така биби. А, искай да качи Ти ли мига правя? ми бибитката. Ще ги изгуба, yes, дай да мача. Мига ти бибитката. Да, аз ще ги изгуба, Как ти мига бибитката? Лесно, аз Как ти мига бибитката? Паш! Нямаше. Искаш да кажеш, че ти мигат звездите? Да, ай по-бързо ти ме изгубят. Но, бе, айде, че тук съм се скрил под една. Значи тук съм се скрил, айде. Не знам, Изгубих къде ги, си ес, скрил. айде, мачкай, бе. Аз съм с някаква бритка Аз ги изгубих. и аз трябва да ги изгуба някой ден. Ама не, аз ги изгубих. Аз не мога да ги изгуба. Те просто не искат да се махнат. Скри са, как ми скри са. Скрил съм се, мига и просто мига. Просто ще бъда скри са. мига. Ей, о, при И сега идва мен е. някакъв към мене и Чисто е при мен. Има откриха! При мен е чисто, да, и при Но мен е видях, че чисто. съм някакъв много... При мен е чисто. Паза, при мен е чисто. Не знам... Ела, при Не, мен е помогла. чисто, ела, Добре. при мен, към мене. Идвам, Идвай те се идвам. в кола. Спокойно. Чисто е на мене, чисто е. Взимай го пакета и се не. Кола съм. Забивай, взимай пакета. Да, ама аз трябва да изгуба тя. Газ! Не! Вземи кола и давай. Айде, газ, газ. Къде трябва да карам? Следвай ме. Ама ти трябва да ги изгубиш. Ама аз трябва някак да се скрия. Еми, скрий се някак. Да, бе, аз трябва да... Нали това са Значи просто? се скрий някак. Колата ми умира. Нали ти какво правя, бе? Аз не гледам, Не трябва да ги изгуба. знаеш ли какво? Я умри, Ти бе, аз ще трябва да изгубам. Я умри. И те пак почват да ме гонят. Вие да умрете, пак почват да ме гонят. Е, да, аз като взема... Леки, мама. Да, аз като взема и това другото, и мене няма да ме гонят. Защото аз дето съм... Ела така, умри, Добре, изгубихме ме. самоубийство. Изгубихме ме. Изгубихме, бързо. Самоубийство! Изгубихме. Не бе, изгубихме. А, добре, Не, е тук. мачкай бе, Тук ще... Ти дъхва от ми изгубихме. скри се, дай да ги. Чакай! Пак ме видяха, мама ви, не е бе. Умри! Мръсно, Умри, не, моля бе. те, умри, моля те. Няма да умра.
Ама не, бе, Ти да ти ти загуба, взема. ама няма да умре. Няма при мене и умри, защото трябва... Вместо да таковаш, просто ела при мене и се самоуби. Добре. И ме убиха. Се изгубили ги. И все пак почваш да ме гонят, разбира се, много добра идея. Ама не, мен не мога. Аз не мога да ги загуба. Не, Бага. добре, ти мога да вземеш кола, ама просто... Ама защо, бе? Аз какво трябва да направя? Чакай, да ме гонят. не, бе, те махам от пряко. Казах ти да не го взимаш, Те пак. Ма защо го се, бе? Значи какво? Ще звънна на Лестър. Да ми махне звуци. Да, бе. Той ще почне да Трябва да говори. питам малко хора. Аре, бе, даде ли ти? Не, Даде ли ти? чакай, звъня му. Звъна му. Не ми да. Еми скри са в някакъв пример. Ами те ме изгубиха почти. Еми изгубиха Да се с надявам тунел, да се трябва да изгубят казва. обаче. Да се надявам, че се казва. Ме изгубиха. И аз се начала, но... Къде отиде, бе? Това мини Купър, че не мисля, че ще изгубиха. Ти пак къде отиде пъти, Виж. бе? Изгуби ли ги? Или не? Изгуби ли ги? Това мини Купър спредно ли е? Не те почнаха магона, се пиша. Си на влаковите Пак релси. наближи крана. Изгуби ли? Да. Това изгубиха. Най-път. Изгубиха. Не тръгва на кръв. Но я в много. Нали, бе? Не, няма да се снимаме. Аз ще обера един магазин. Аз ще обера... Добре. Ще обираме едно магазинче. Внимай това да не това обира. За моята кола, мъсълката една тръгва. Де, Аре бе, не ги изгубиха пъти. изгуби ли ги, че забравих? Изгубиха, ама такова. Трябва и... Да, е. Колко пъти трябва да ти кажа? И сега да ти обера магазина, бе. О, This is how I wanted to start my day. Аз ти ме взема жигулито. Да знаеш. Ти е Има направо сейф. жигулито. Мога ли да го отворя? Ама има много такива снимки. А ти не обираш магазина, това не е магазина. Просто си това не е магазин. Карта колек... взех 100 чипа. Аре, качвай се. Та за карта. Не, взема. Да, аз това ти викам се. Отивай при Марко по Лилавия. При Лилавия Марко. Що прилива, бе? Ако не приемеш, ще спорта. Отивай при Лилавия, да вземаш жигулито. Добре, бе, аз точно там искам да отида. Просто надолу искам. Просто надолу карам. Ама първо отиди там. Ако съм да отръгна. Просто отиди там. До аркейда. Аре, бе, Първо виж, ще бе. взема жигулито. Ама той... мамулата, аре, бе. Няма не. Отивам първо. Добре, айде. Айде. Айде, молята. Да минем. Какво за това, бе? Правиш, бе! Не, бе, махай се, бе, бързо, бе, минавай, бе, минавай! Какво правиш, ма? Види се! Майко, той ми пусна стики бомби, майко, той за малко ще ме убие. Не, бе. Той сега ще убие. Добре. Няма да му убие. Ще отвлеза. Минахме, добре. Минахме мисълта. Разделе. О, не! Пак му подгоняха чингета. Деба. И. Сколько, Саш? Ми звъни на Лестър. Звъни на Лестър. Никой. Мен зарежда.
А на мен ми се реши да ти не разбрали. А. И те подгониха Куки. Найс. Не ма... Не ма гони, що е. Аре, сам... Откача ли се? Пускам се. Ко така Кобе? говориш като някакъв... Извратенял. Не бе, задавих се, пих вода и се задавих. Браво. Йо! По-спокойно. Така... Аре, давай, аз отивам да вземеш голито. Сега... Коя мисия да пусна? Към ми се дъма там. Какви има? Какви избори има? Аре, това пускам. Какви са мислите да ти кажа коя пуснеш? О, пресуренка, бе! Също краднал пресуренка, Какво? Всеки да краднал пресуренка, Добре, аз ще не вземеш голито. Що ми пишма? Той много негър то. Добре, вземеш голито направо. Тим на Морс Мучаро. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Мучачо. I can do that. Уле, мучачо. Чая ли? Леш чая? Казах мучачо, мучачо, негър. Взех някакъв. Добре, айде аз. Взех джип. Чакай, чакай. Ще я кажа, че това не ме е сирена, но... Аре, няма да съм ударя. Аз съм по-близо отколкото от тебе, ли? Това съм по-близо. Аз се ударих вече. С тази джипка няма да съм. По принцип, аз съм близо, майка. Здрасти! Нали... Тут долу ли има? Чакай, Не трябва да видим само, бе. Ми сме много просто. Не, не трябва да видим горе. Shit. Looks like Duggan's security team is there. Must be Няма, discussing the какво shipment. направим? Keep your head down and quietly make your way to the casino Не, stockade. тихо. It's the white and black one. Grab a pic of the plate on the rear of the truck and send it over to me. Идвай при мен. Не, бе! Те не ме знаят. Ела тук, бе. Не, бе, ела при мен, бе. Ела при мен. You've been made. Maybe they aren't as stupid as they look. Що ме пусна, бе? Please wipe them out. No witnesses. Ко ми блъскаш, ма? Take out. Аре, бе, сега ще ги убия. Не знам кой ще Какво ти направих ти, бе? Айде, направих на как тебе. ме подгониха, че им десайт. Тока ме трябва. И мене, ама... Да, тока ме трябва. Надо ще имам шилки. Аз трябва да го снимам ли, бе? Аз трябва да снимам с Да, ти трябва да го снимаш. Take the photo. Take the photo. Аз Трябва да трябва да снимаш. снимам По най-логичен номера. начин. Аз трябва да снимам Може би. номера. Аз трябва да снимам номера. Давай. Ето Тут виж това. има... Какво? Са ми даде вече. Добре, полицията Прогледа има не и изгуби. други такива. Полицията не изгуби, ала Tidy work. Now grab the bags of equipment сега from the трябва back да of ходим your там. car and make a Вземи break едната, for it. дай. Good luck. Така. Взем тази. Взимай джипката, не бе, тази джипка трябваше да вземе. Добре, аз взем друга. Абе не е моята, бе. Бяга от тук, бе. Добре, аз взем тази. Аз... Не, стой някъде, скри се някъде. Моята е. Не, стой тук да си да ги вземем. Добре, айде да отим при Анкада. Значи ги убия. Мене ме изгубиха. Мерси. Благодаря, че. И от тази другата кола. Не. Мене ме изгуби. Не бе, някакъв му буги бомб на... Стига бе, май... буги бомба. Такова. Не бе, педара. Гледа си да... Аре, бъде си вземай това. Камионче. О, пак мина през мене. Те бе, педерас. И се взривих.
Тролер, да, знам. Той троли на хуй. Спусна го. Де, бе? Взимай някаква Ела тук, кола бе. и отивай да си взимаш. Йо. Ти бъде взимай кола и тръгвай. Към това. Чакай да намеря някаква. Той лесно така намери кола. Как не си дрончета, бе? Какво? Това, бе? Някакви дрончета дойдоха и ме убиха. Ей, сега взем това. Вземи го ти, ако обичаш. Че аз явно няма мога. Да, ще взем. Само да намеря. То ми паспала колата, а мен съм... Бе, кома направи, бе! Някакво дронче има такова. Не знам, някой значи на си тронче. Чакай да дойда. Чакай, бе. Ама аз ще Чакай. карам, ма! Ларе, вари си гепи. Вър. Взели? Те, бе. Аре, Брат, не искаш. Оли, нека идва! Айде, убих линейка. Някаква линейка. Убих шоферите на линейката. Как убиваш линейка? Шофьори, бе, шофьори. О, ама взриви. Какво правиш, ме? Шофьори. Ти барва до стайга. Минахме. Малко ще закашля. Поминах. Докъде ти стигнем това, къде записваш, бе? Enter the police. Записващото устройство. Там са. Ама чакай, бе, на мен ми зарежда. Enter the police. Кой не се хвана толкова от някъде. Пиши ми Enter the police station. Пак нямам никаква мисия. В смисъл не ми пише хайст, проект или такива. Пиши ми Enter the police station, брат. На тебе пишеш ли ти го? Да, Enter the police station. А? Ало! А, ти си в аркейда ли, бе? Ало? Слое? Тука ли ти спря, бе? Нета ли ти спря, бе? Ко ти спря, бе? Christian Phelps, present. Ало. А? Не, Архам бе, не, Бърхам. бе, добре. О, късно. Какво ще правим сега, Архам? Ми пускам мисия Какво? пак. Някаква такова. Пред мисия. Добре. Сега взем Volt Drill, Добре, бе, съм да взел. избирам. Сега Volt Drill да избера. Или Hacking Device. Да. Аре, първо Hacking Device. Аре, Хакинг девайс, давай да хакинг пускам девайс. Hacking. Искам да хаквам. Ама не, ние трябва да го откраднем. Волтинг Look дрил е sharp по-лесно. in that suit if you don't mind О, my що saying. са такива дрехи, You might бе? remember I directed your attention to some keypads Са, when you were ти looking са around the арабски дрехи casino. ли са? Аре. Не, си If са you want to арабски hack them, дрехи, ти which си са you do, арабски дрехи. we're gonna need some FIB technology Yeah. from their building on Pillbox Hill. Ти прави това Some е pretty awful Аре, shit. бе, Това е Yeah, писана. to get you in. Thanks to your wardrobe, you don't have to Била really линейка. really corpse today. But you do need to take a security pass На off къде one. трябва... Даже не... Чакай, стой, чакай на мола. Искам да се върна. Чакай, те да учи да взема това. Къде не учи колата? Ето. Аз ще взема Жигулито, да знаеш. Добре, бе. Жигули, страшна кола. Жигули. Аз взех Супер Даймонд. Долет ли се, май да идва. Аз взех Супер Даймонд. Идвай с мен. Аз съм взел Супер Даймонд. Добре, иде. Що си с такива дрехи? Разбрай, ще дел Супер Даймонд. Ау! За мен Жигулито е прекрасно с тези три. Айде, слагам обаче арабската. Не мога ли, бе? Аз съм тарикат. Мога, бе, аз пак се слагам. Аре, бе, аз съм там. Аре, бе, аз вече съм там, бе. На мен ми се смениха дрехите. Чакай, че аз трябва да се пускам Аз съм навсякъде. These guys are probably framing innocent taxi drivers for terrorism or torturing civil rights campaigners or ruining the best bits of the internet. So deal with them as you see fit. Не, това трябва да го взем сега.
тебе почвай направо на Айде, FIB! Аре, FIB, това бия! Умирайте, дай, FBI бе, FBI, толкова не знаеш кой е FBI. Така сега трябва да вземем това тук. Аз го претърсвам. Ти го вземе добре, айде. Добре, взем. Така, Взем на FIB. взели You го. got those security Добре, passes аз трябва да one минеш. way or another. Head to the FIB building through security and take аз the трябва elevator to the upper да правя floors. нещо назад. What could possibly go wrong? Дали трябва да взема? Някакъв пас. Трябва да го вземеш, трябва да го вземеш. Отиди на този човек. Откъде? На човека отиди. Аха. Добре. Айде, Да, и други претърсвам, бе, човеки претърсвам. дойдоха, идват. Дойдоха 3 патрулки. Мачи сама! Аре, дойдоха 3 патрулки, бе! Айде и с жигулите си. Давай, тръгвай. Мен не мога. Аз съм жигулит, давай. Мен не мога, някой ще ми гледа. Мен ма гонал. Странно да Трябва да ги изгубиш. стали. Едната ми кума си Като тук. гледам. Добре, но пак чекам FIB. Ще съм се на джампа. Нещо не се наскука на видео. FBI. Добре, аз просто ще звънна на лестопка. Ту, ти даде. Не знам, що Не ми даде. Иначе трябва да се скриеш. Не знам си къде е. Отивам към FIB. Аз им перфектно. Аре, аз съм към FIB. FBI, костени. Аре, аз съм към FBI. FBI съм нарича. Аре, отивам към FBI. Аз съм пред FBI билдинга. Аз се трябва влезна вътре. Това за FBI билдинга. Аз се трябва влезна вътре. Това. Давай, бе. Аз влезам. Да, трябва да влезеш. Влизам. Ще съм нормал. Ще съм... Да, ти трябва да влезнеш. Трябва да отида на асансьора. Тя нищо не Да, подозират, трябва да ама влизаш, всяко да. на той му И аз съм набия. го правил това. Всяко на той му набия една каска. Не, му набивай Turns out the каска. FIB aren't terrible at their jobs. Браво, пак ми подгоних, като си браво на тебе. Луза Кокс! Трябва да изгубя полицията. Закон подгоних президенти. Мен подгоних чака да излетя така от нещо. Просто. Тук сега трябва да изгубя полицията. Мен ма губят. Мен дано ме изгубят. Аз почти ги изгубих. Аз тук се скрих под някакви стълбища. Мен ма губят в момента. Мен не ме губят. Не знам ти къде се скрил, аз се губя. Мен ма губят. Мен почти аз ме съм тук изгубих, и мен ме губят. Аз съм тук съм в някакво подземие. Аз съм в някакво подземие. Добре, Сега ще ги кемпя на вратата. Тебе изгубиха ли те? добре. Мен не. Да. Не, почти. И мен не почти ме изгубих. Да, не са никой да не Почти. влиза тук. Не напълно. Мен същото не. Мен се ме губят. Само виждам 2 хеликоптера. И мен така. Не, има 3 хеликоптера. What the hell? О, фак. Айде, полиция идват към мене. Към мен няма никой. Мен ме даже изгубиха. Трябва да чея към FBI. И мен ме да изгубиха. видя. Аз направо. Сега ми пише да отида в асансьора. Добре? То заради теб ме подгониха мене. Ема пак... То заради теб ме подгониха, защото ти казаха на идеи. Не, чакай, пак! Защото ти имаш хора, бе! You made it all the way up. Now the device you're looking for should be on Пак this ти Не имаш ги така... стреляй. around. The little briefcase, most likely. Ма, може хора на мен, идеш ли? Така. Ще те изгубим. Ти изгуби Don't ли linger го around полицията? anyone too long. As nice as you look, you don't have that Аз FIB ги agent изгубих stick up your отдавна. Аз просто ass. идвам сега към тебе. Добре, трябва да вземеш асансьор. Разправляй, Филип. Лутвам нищо, бе. Use the signal device up. О, но тук съм. Виждам, че поличката. Не съм тук. Хелна. Добре, жигулицата качи направо. Тя го приготвя за бягане на жигулито. Та стая съм. Ето е вратата.
Не знам къде си, аз Ама айде приготвям де. жеглето. Не е тука сигнала. Ха? А къде е? Тука? Аз знам къде е сигнала, просто е сега ще мирно дойда. е. Ето, взе хакинг девайс. Чакаме да дойда, аз знам. Ретърт. Има подгониха, полицай! Ай сега па бягай. То при мен има 100 милиарда FBI хора. How about that response time, huh? Трябва да бягам. Аз съм модол при тебе. Излизам, сякаш нищо не е станало. Излизам, сякаш бягам от тука. Просто, айде! Айде, качай се бе! Давай, давай! Карай, бе! Карам. Аз сега ти бия каране. Карам. Бах, жигули. Чакай малко. Няма изход, трябва да се фърлим. Няма изход. Няма за хвърляне. Няма друг изход. А, не, има. Дай да тук, надолу си. Но тук си тия изход. Бягай! Дъс! Бока ми, нали то? Задай му, задай. Добра. Ей, там влезли! Бока ми. Ударам за ръка. Стъкна, бе, там. Няма много. Ти се стъкна! Давай, карай го напред! Спокойно е, просто ги стреляй! Влезли! Ей, там има една дупка, влезли в една дупка. Да ги изгубим. Знам, че има дупка, нали? Те там. Го направя, бе! Го Не направя, влизам. бе! Чакай да оцеля. Не, бе. Даже и тук влезам. Кафо ми бъдне текстурата така, бе? По-навътре влезат, бъдна ме ми бъгва текстурата. Но е много тежко ми е бъгнала текстурата. Утъпу. На мене много тежко ми бъгна текстурата. Така, добре. А, добре, оправим Какво се. да направя? Оправим се, оправим се. Пак вече пак бъгна. А, добре, оправим се. То така тежко ми бъгна. Давай, Едно бъгва ли? карай, бе. Тук някак да влезе, тук някак да дойде. Тук някак... Мале, тя какво е това? Моля да карам жигулата. Моля да карам жигулата. Моля да. Ало. Ало. Ало, арабин. Ехо. Добре хора, решите малко. Къде на тази мисия спирам? Това е, нали? Поредица на GTA и
Супер! Отече. Съжалявам. Тук не. Аз го взех на пропуск. О, майко! Тока на нашия. Ох, слава леле, боже. Рукички му спя тока. Не спяма, защо не спя? Не спя. Нищо не мога да правя. Да ми вкусно. Да се живея в фермата. Нямаше на 3 епизода. Айде, найс. Айде, газ. Потрошената кола. Спрям. Айде бе. Да не са, кое като миналия път. Плеер. Добре. И това беше. Та хора, това беше от клипа. Чувам се в следващия епизод. Айде, чао!